Връщаме се у нас, но оставаме на финансова тема. Бизнесът алармира, че много органи на централната администрация продължават да саботират разплащанията с дебитни карти. Вместо гражданите и фирмите да си плащат таксите и глобите на посттерминал без такса и комисионна, в учрежденията продължават да ги отпращат към банковите салони. Бизнесът в лицето на Стопанската камара трета година се бори с администрацията да не товари хората и малките фирми с излишни банкови такси, когато сумите може да се платят само с дебитна карта. Почти всички общински администрации в страната, както и данъчните и много други агенции и институции са инсталирали посттерминали, така както е разписало в заповед Финансовото министерство. По този начин се решиха парадоксалните случаи, когато за доплащане, довнасяне, за някакво данъчно задължение, което е стотинки, вие да заплатите на банката такса за тази услуга от порядъка на 4-5 и повече лева. В КАТ обаче, където си плащаме глобите за актовете и фишовете, съдилищата, агенцията по вписванията, кадастъра и много други институции, плащанията са по стария начин. Попълвате вносна бележка и плащате комисионна. Самия модел не предвижда императивно задължителна форма. В този смисъл и на ваши въпрос дали има някакви санкции, няма предвидени такива, но аз разчитам, че с времето колегите, притиснати от своите клиенти, ще осъзнаят предимството на една такава форма. Ето този млад юрист принуди Финансовото министерство с заповед да обяви, че справките на Държавната администрация по закона за достъп до обществената информация вече също са безплатни и освободени от такси, когато те се представят по електронна поща вместо на хартия или друг носител. Николай Димитров прави проучване за работата на съдилищата в цялата страна и така ще спести стотици левове от такси и вносни бележки. И нали сещате, че 6 лева е, примерно ако аз влязвам в произволен от мен банков клон, 6 лева трябва да платя на банката и 50 стотинки на съответния орган. По данни на различни организации, трезорите само от такси по вносни бележки за администрацията събират годишно между 6 и 40 милиона лева. За BTV новините Димитър Анестев.